Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Devour. Една наистина доста проклета и страшна игра. Ще играем с Фокса, Ванката и още едно момче. Какво ще се случи, предстои да видите. Разбира се, ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес качихме и влогът във влог канала, така че ако желаете да го гледате, може да отидете, линк към него има долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Да събираме отряда газ. Газ, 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 газ. Пак на маса ще се сяда на Макс. Газ, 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 газ. Понеделник, вторник, сряда. Вторник, сряда, газ, газ. Градусът да е 1000 с нас. Лошо ми е с вас. Що? Той Фокса, Фокса научи всички песни ми се строя, брат. Ей, Фокса, поне като завършва, ще ходим на абитуриентска банка, ако ни покани. Той кога завършва? Ей, след 3 години. А чакай, той на 16, да. Ако завърши? Викаш, мога да гръмне преди това. Как е тръгнал с този алкохол, може да ни изкара. Ванка, що си качил линка и вайт линка за това? На стори. За пак. Е, баваш се. Не, нищо. Е, баваш се, нали? Е, сам, и сам вече го гонявам в сървъра. Изтри го е! Ми още седи! Рефрешни! Рефрешнал съм! А, махна се. Леле, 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 ако не съм аз. А, ето го е. Леле, майко, виж го! Той инвалид! Кой съм аз? Кой съм аз? Той си движи всичко! А виж, той си движи всичко, брат! Чакай, чакай! Фоксе, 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 виж сега. Я дай един даб за мене. Бързи. А знаеш какъв ще е проблема според мене сега, че ще се потруши някъде? Аз ли? Чо? Е, сега като ти дойде паяка, ще видиш! Не, нищо няма да му дойде, не дейте да го плащате, нищо няма да му дойде. Тържиш около мапа и гледаш Фокса на земята легнал, брат. Да, брат. Добре, къде сме? Аз къде съм? Кунгуала е в Джапан. Аре, Фокс. Да? Аре, движи се, къде си? Чакай, разказват ми история. Зарая Масхита е опитал да... Ай, ние да минаваме, докато той гледа, че иначе нищо няма да направим. Чакайте, чакайте! Аз няма да знам къде съм. Има някаква пещера. Тя не е хубавата с пещера. Направо лъжете! Там е най-сейф мястото. Така ли? Да. Значи искаш да ми кажеш там да бегам, като стане нещо. Да. То реално няма къде да се скриеш другаде. Така ли? Да, бе, да. Я, пантовките! Да, си има някой джапанки, Ванка. А? Що има толкова много джапанки тука, бе? И чекли. Не знам, аз се заплюваме те с белите. Ей, те с. А, виждам ви в къщата, докато ми показва историята. Има не. Ето го, спална го. Дебеле е Данито, дебеле е Данито. Оле, виж го как ръкомаха. Виж го как ръкомаха. Той е валит. Виж го. Откъде влаза? През прозореца ли? Да. Как? Виж му с чупените ръце, скочи сега. Как? Ама шеграта не е във вас. И кръчни през... Как да скочи, той е дебел! А, ето. Сега кликни, а така, айде. Значи, вижте сега. Виж го как се движи, бе. Виж, идеята е... Фокси, слушай сега. Виж, си грозен. Значи, трябва да съберем... бутилки с вода. Има едно място, което пречистваме вода. Пречистваш водата и с яйцата, които намираме, чистим яйцата в чистата вода и ги палим в съответните... Ти ще ги добре, видиш. Добре, кой си ти? Ще следвам тебе. Дядо Коледа ли този, си? Ей този, ето кляка. А, жената, добре. А кой е дядо същата жена. Аз. Така, а, виж сега. Трябва да се пазиш от едни паяци по земята. Ей, тук паяците още ги няма. Виж, виж. Ей тъз вода, вземаме я. Как? Добре. Аз се намери вода ти, бе? Виж сега, трябва да дойдем и тука. И ей, те са два басейна. Кръжа водата. А ох, аз намерих вода. Не, тук чистиш яйца, а пак ей, те сметки. Да не скачам вътре, нали? Не, не. Ей, те сметки две, които виждаш отпреди. Трябва да ги видиш... пазим. Да, вземаме ги и ги събираме и тук е така да са. А, добре. За да може да винаги да. Чай, дай да го взема аз. Дай го взема аз.
Ей, сега Фокс е ела с мене. А между другото, тъй като той с VR най-вероятно ще може да носи повече предмети, да знаете. Когато някой умре... Аз носи в момента един в ръката ми, къде да го сложа? Хвърли го е тука просто. Търси ми яйца. Как? Как да го... Виж сега, ела след мене, ела. Какво носиш, бе, метки? Сега, ти върви, разгледай къде може да се скриш, ей тука долу на сейф мястото. Ей тука. Към пещерата. И със сигурен, че там е сейф. Е, да, щом отивам. Добре. В смисъл, тя тука просто не може да дойде, тази дет ни гони. Така ли? Да. Виж, ела навътре. Ай, да, нещо изтропа. Напъл си на кокали, не се притеснявай. Добре, окей. Okay. Върви напреди, напреди върви. А ти? Еми, аз идвам, идвам, айди. Давай! А, така, добре. А какво е, батерия намерих идеално? И сме сигурни, че тук няма какво да стане, нали? Абсолютно нищо не може да стане тук. Каква е та? Това е нещо, от което не трябва да се притесняваш. Не можеш ме! Той да не умря! Как ще тича? Как ще тича? Виж сега, когато видиш паяк на земята, да, трябва да го изгориш с фенера. Какво стана? Нищо хубаво по принцип. Така, сега идеята тук е да търсим ключове. Аз намерих шишето, да, това да го взема. Аз отключвам тази стая. Виж, търсим ключове и отключваме съответните стаи. Ако брат, съм снажена? Намерих 90 000 батерии. Леле! Ай! Зми яйцето е! Ай! Откраднах яйцето от под краката, тъс току-що снеси, брат. Така ли? Да, току-що снеси. И аз отивам сега да... А къде са на басейни? Аз съм в... Елате да палим яйцето, айде! Чакайте, къде сте? Аз не... Не знам къде сте. Аз не съм намерил нито едно яйце още, брат. Аз съм при басейните. Да, аз съм за тебе. И сега какво видиш, как си сипа? Виж, как си сипа? Ми... яйцето, измиваш го в басейна и басейна се изцапва. И сега пак трябва да го изчистим басейна с вода. Давай, давай, мий, батко. А, ти го миеш. Да. Яйцето, което аз получих, е огън. Добре, виж, пак имам сега шия с вода. Сега какво? А огъня, какво се прави? Ето! Не, просто... Сипвам водата. Чакай, бе, сипвам, бе! Стига си разливал допълнително. Абе, стига сте сипали двамата. Абе, разкарай се, бе. Ще си го, ще го сипа. Добре. Абе, стига сте си го сипали, бе. Абе, Фокса има някакви проблеми с ръцете. Тук има вода горе и медкит на втория етаж. Нещо за ръцете ми ли? Не може ли ти взема фенера? Е, не. Пичове? Къде се таковаш яйцето са? Къде трябва да го слоем? Ами, горе трябва да намериш... Та има дупка между. Има едни ултари и върху самия ултар има... Ами... Че на къде? Давай, давай си! Давай на тук. Айде, едното яйце замина. Какво мислиш ме? Бягай! Ау! Уу! Скочих от втория етаж. Ай! Аз не знам кое, къде, какво и защо. Просто бягай, брат. Пичове! Аз след един от вас. Виж, не знам кой. Също така, когато те гони нещото, което те гони да те уби... Видях паяк на земята. Охо. Виж, когато те гони голямото нещо, което да те уби с пенера, можеш да го спреш, като му светиш ултравиолетово. А, при мене! При мене! Как да свети ултравиолетово? Дани! Докато те се надвикват, в гнездото има две яйца, ела да вземеш едното, аз съм там. А, здрасти. Аз имам едно в себе си. Добре, да, някой да дойде до гнездото да вземе другото. Аз съм след него, след то с какво гнездо? В нейното! Ама аз оттам взех яйцето. Че е тука? Да, знам, че е тук, аз оттук дойдох. Аз съм където се мият яйцата. Пичо, ме помогнете ми, моля ви се! Къде си? На сейф място съм, в къщата! Ама сейф място не беше ли в пещерата? Да, да е! Натам! Добре. Ма тя от пещерата дойде! А там тя ли? Не! Яко и света и аз. Не! Той умря, мисля, че аз не трябва да съм наблизко. Кой умря, бе? Той умря. Така. Защо поливаш вода в... Добре. Сега, трябва да... Аз съм в една дупка. Да взема ли метки ти да дойда? Да, вземи меткит. Добре, отивам. Ма трябва да видя само как се излезеш от тук. Майко, не бе, защо изгорих ти второто яйце, бе? Еми, не знам, Данито. Къде е ванката? Той умря тука. Не, ванката излезе от една дупка в момента. Така.
Вижте, аз съм в къщата при едни паяци. Има някой до мене, видях някой до мене. Това е Фокса сигурно. Не знам. Чакай, аз съм на втори етаж и сега ще падна. А, да, видях. Там къде свети. Аз съм тук при водата. Поливаме. Чакай. А, ето. Фокс, взели другото яйце. Тук има метки. Не знам, взех и меткит. Ох, отивам за другото яйце аз. Ето тук е те, ето тук. Чувам ръмжене. А, не, не е тук. Трябва да ходиш към ръмженето. Няма ялове. Да, ще го донеса при теб. Той е взел яйцето. Ай! Долу е при мене. Къде? Дай тука. Какво става? Тя е при мен. Фокс, май замина. Аз съм при водите. Аз съм при водата. Добре. Аз ще взема при водите. Какво става сега? Умря ли? Има меткит при мен. Не знам, нещо голямо дойде и ми изпещя в ухото. Да. Значи умря. Трябва да намериш изхода от дупката. Така, пичове, имам две яйца готови. Пирамида и нещо друго. Едното е... Айде. Намерих дупка. Някой да вземи метки да дигнем фокса. Влазах в светлината. Да, това трябва. Майко, от него пусна на луна далеч. А, пак е да към мен. Пак е да към мен. Той нищо не може ти направи. Не мога да умреш споко. Освен ако не умрем всички. Чакай, сега ще дойда. Стой. А, тук има метки. Аз чувам. Така, някой да го вдигне. Някой знае ли къде е отара за пирамидата? Не знам, но тук е прекалено свето. Брат, чувам някакви паяци, маяци. Иу! Иу! Тук има някой. А, здрасти! Това е... Тос. Жив ли съм? Това не е. Помниш ли миналия път какво викаш? Ванка, гони ма! Е, добре ли? Аз виждам, че те гоня, ако да направя, брат! Ми спаси ме, бе! А те малките паяци мога да ги убивам, така ли? И те тебе! Да, като ги... А! Фоксе! Фоксе, зад тебе! Фоксе, зад тебе! Ела. А, аз викам, че тя е зад мене. О не! Фоксе, виждаш ли което и нещо е тука? Оправя са, брат. А, не! О не! Тя се отваря! Аз мислих, че ванката се превърна в нея. Тук има черепче, тук има метки, вземам го. Добре. Как се гасеше фенера? Какво правя са? Еф. Ето я! Къде? Пак леко у мене. А не, на долния етаж е. Ако бъди от тук, скачаш долу. Тоспък. Ама там долу не изглежда сейф. Идва някой. Откъде? Де е там? Охо! Под нас е. Идва ли? А не, пред нас е. Ей, там отпреди. Коридора, на стълбите. Да скачам ли долу? Не. Някой ще мре ми се струва. Не, няма съм аз. Няма е, махна се. Ако умра два пъти. Откачи! Тук има звезда. А да, там долу има листче между другото, да го взема ли? Ай! Ето я! Скочих долу! Иванка, бягай! Няма, аз скачам долу! Айде! Направо по посока ли хода? Не знам. Паяк! Изгоря. Къде е? Димавай, пази! Аз се загубих! Аз пък следно не се изгубих, ти знаеш къде си поне. Не знам, тук има някой. Фокси, какво става? Здрасти! Заедно сме изгубили. Ето натам съм, май. Чакай. Черепка, не виждаш черепа? Горе при мен! Черепа е на втория етаж в една малка стая. Дали не трябва пак да влезем в пещерата? Не. Да! Коза, да или не е? Да, лъжете! Да, трябва. Помощ! Дали беше, а? Дали е, а? Викаш, трябва да се глъжа. Ей, тост пак държи яйце! Да, има много яйца! Чакай, аз ще го взема. Така. Ай, сега върви измие тук, те. Ама яйцето измие. Ама аз имам измито яйце! Така, бам. Чистя го. Оп. Така. Аз съм си измил моето! Изяжте ми го! Аз си изми... И моето... Кво? Абе, стига сте си ги мили, бе, хора. Яж ги не мито! Ама той иска и да му го ядеме, освен да му го мием. А някой да ме ривайне. Трябва да го измием, бе. Идвам, аз съм с метките. А, яйцето на къде да го носа? А? На някъде. Къде е някъде? А, светлина. В някой от стаите, брат. То си има символи. Да. Аз ще имам за черепа. Ай, как ти има паяк с яйце? Той го е взел. Още едно, това е измитото, това е моето.
Пирамидата, къде е пирамидата? А, не знам, а къде е обърнатия кръст? Ей! На първият етаж, на първият етаж входа, а в началото. Къде е от, от страната на басейна има такова. Паяк. Бягай от тук е. А те иска, бих си фенера за паяци. Да, а, как, някой може не, това е запали още едно. Ненормалник. Тук ли? Абе, тук има много паяци. Айде. Не, сега умрях. Не знам къде е това. Изгори го, изгори го този паяк. Не се мама, да се умря! Банка, на къде трябва отида? С тука обърнатия кръст. Не знам, обърнатия кръст. Тук назад беше, назад беше. Къде назад? И на тук. Тя идва от тук. Тук ли? Ма това там прилича на меч. Ето я, ето я, ето я, ето я, ето я. Да, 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 вие сте се оправите синя. Гори фада. Заключих се, отворете ма. Кова замина? Мене. Леле. О, днес сте в дупка, добре. Леле. Прибрали се, прибрали се? Да, в дупка, в дупка. Добре. Къде е яйцето, забърнете кръст, ще потруша някой. Къде е? Брат. Къде да запаля? Къде е пирамидата? Някой знае ли? Ей, не аз съм там, дето умрях. Дигнете ма. Къде е шибаната пирамида? Някъде в някой стая. Нямам идея. Брат, паях. Аз още търся кръст. Намерих око, ако на някой му трябва. Кръстът е на първият етаж. Ай, това е пирамидата. Добре, стала малеко. Къде е на, къде? Къде е на първият етаж? Чакай. Беше часовника. Ох, не. Не знам, аз половината... Часовника е на втория етаж някъде в дъното. А, ама знаете ли, че в дупката, дупката на паяка там също има яйце? Намери го! Сега просто трябва да го изгоря, нали? Да. Да. Ако е измито, айде! Да, измито е, измито е. Еми, с Богом! Какво стана? Кой е с Богом? Аз ще видиш. Аз също ми е едно. Бам! Изгори го! Изгори го! Браво, бе, браво, бе! Намери яйце! Сега ще ви кажа в пещерата. Сега ще ви кажа в пещерата, сега ще ви кажа кое яйце трябва да запалим. В пещерата има. А, лад, тук няма от. Ама тук има още едно яйце. Умрях. Хора, в пещерата има още едно яйце, трябва да го взимим. Аз съм взел едно от пещерата и може да едно. Идвам, стой там, за да може да стънем. Дайди, тук съм. Леле, Фокс, спаси него! Фокс, спаси го! Как? Добре, чай, взимам медкит. Реванг! Отивам. Отивам да се спася. На втория етаж. Чакай, взема батерия. Да. Така? Оп, чакай, паяк. Не го яйцето. А какво става, ако настъпя някой от малките паяци? А, убивай ги по-добре. Че и те ще хвана. Ай, то се спална до мене. Къде бе Ванка, бе? Паяка. Абе, остави на го, бе. Етаж е, на втория етаж на стълбите. Фокс, внимавай тогава. На втория етаж на стълбите ли? Значи да се върна назад. Ама не умирайте, моля ви, не умирайте. Не. Ай. Айде, лошо. Ай. И той фърли боба. Мия. Дай, виж сега, мия яйцето, вземи един метки, че отивам да ги дигаме и двама. Да, чакай, аз мия. Дали ще го бъгнем? Аз го измих. И аз го измих. А, не го измих, шит. А, меч, аз знам къде е меча. Ама, чакай, вземи метки. Взимам метки, взимам. Да. Скочи долу, Дани. Идвам. Аз идвам, скоро съм там. Така. Надявам. Тук ляво. Не, тук е заключено. Ляво. Така. Така. Дигам го. Аре, напред към светлината. И аз влязох в светлината. Оле, тази се спауна. Дей. Хора, пазете ма. Стойте заедно. Стойте заедно, за да я стъннем. Да, всички заедно. Еми... Фокс е долу. Аз не знам къде съм. А, вдигнете го. Стой там, Фокс. Добре. Затворих на един паяк. Леле, много лошо. Затворих един. Ай! Татър няма ни виждаш. Добре. Давай. А, не. Към водата, бързо, към водата. Идвам. На къде е входа? Отвори се! Ей, тук отворете! Давайте! Насам. Убийте паяка. Така, убивам го. Добре. Готово. Всички ли сте живи? Тук я стъмваме, да. Стъмваме я. Пазете ма, чистя. А то някой да чистя, аз чистя долу. Аз ще чистя долната вода. То две води ли имаме? Две. Да, явам, да. Добре, яйцето къде от тук, бе? Имаш яйце? Идва. Май. Какво означава идва? Един паяк се яйце. А, не, един паяк. Това е моето яйце. Не, той не е изчистено. Е, да, аз не го чистих. А. Чисти го. Не си чистиш яйцата? Да. Добре. Око.
То миш, беше май и там. Да, окото май е тук отвън, точно отпред. А, да, е там, напреде. Стън! Къде идвам аз, идвам аз. Аре, айди, аз махайте се, не свети ме, не си хаби фенера, бе. Аба, аз скъзвам. Иски ли вич, колко съм гаден? Аз се светкам, просто. Не знам, ма аз искам да видя как ще умрам. Отвори, бе, педал! Отвори! Стън! Ще умреш! Умря! Виж как го влачи, замети един метки бързо. А, тя го вкара от дупката. Аз не знам какво да кажа. Странно как Фокса влезе от дупката, ама... Тво? А, нищо. Колко е стана, е? Маме, две яйца. Ще видиш ти като изляза. А, не, няма да излизаш. Искаш да не излизам. Побъркавате. Не, излез. Добре. Ще го запомня, знаеш. А, тук съм. Тук е изчупено той! Абе, тук има някакви малки стълчета, аз не мога да се. Тук! Някой да го ревайвна! Аз ще го ревайвна, аз нося такова, спазете ма. Айде, помощ! Давай, бързо! Ии, какво става, бе? Какво? Прегърбения Фокс! Две яйца! А къде са? Има едно изчистено някъде, не знам къде, има едно друго. Тайва. Аз знам къде е пирамидата обаче. Аз успя да направя едно яйце. А, пирамидата вече изгорях! А, те ли? Добре. Ей, тук е тъй пред дупката, би трябвало да има едно такос. Да, има обаче... Тук е! Тъс е тука! Къде е тука? Къде означава тука? Къде бе? Ей! А, не, добре. Ето го окото. Паяк. Хура! Тъс е зад мене! То, ще мре. Еми, лошо за тебе бих казал. Ама аз съм зад Данито. Ох, майко. Ревайв! Паяк ме уби! Паяк ме уби! Аме, Фокс, казах ти да се пазиш от паяците! Мост ке я знам, той имаше 10 паяка! Да! Аз отивам да изчиста, отивам да изчиста водата, за да мога, за да може да е готова за яйцата! Тук има бира, някой? А? Опа! А! Тъс е тука! Дани! Къде е тука? Дани! Ще взема един нож... А! Намерих вода! Вода трябва ли? Бягай! Ай, къде мога ще ме убие? Бягай! Рум 5 ки. А, аз го имам рум 5. Ми, тук е на вторията ще. Давай, нещо спона. Ама не мога да го до там. Аз чистя тази вода и сме готови, само две яйца ни останаха. Там е зад мене! Как се отваря врата? Е! С дръжката, брат, не знам. Някой фърли боба. Защо е толкова пълно спаяци? А не, да спава се! Идвам на етаж. Да спава на бързо, сега трябва да действаме. Чакай. Давайте, аз съм има едно ние... Ние ще сме върли на втори етаж. Къде? Идвам. Ох, паяк. Спауна! Къде? Не знам. При мене някъде! Аз ще мръв. Да, аз се чувам наблизко. Аз ще мръв, обаче. Брат, аз се скрия. Къде съм? Аз съм заключил в една стая и... Кой умря пак? Имам метките. Аз ще умра. Някой умря, да. Не знам. Аз ще умра. Заключил съм в една стая. А, добре, жив съм. При мен има яйце и метки. Аз умрях. Трябва ми помощ. Ама защо умирате толкова всички, бе, брат? Панаме. Значи, при мен искам да ти кажа, че сигурно е 10 пъти по-страшно от при те. Брат, аз съм в стая, където шкафа е щупен и мога влезна от шкафа и мога да влезе от две врати от ляво и от дясно при мене. Какво ми говориш? Знаеш ко? Мечка страх, аз на страх излизам. Да. Къде има метки? Тук нагоре има някой при мене. А, метако с яйце. Убих го. Още едно яйце! Не мога да мене, имам метките. Ела, бързо. Аз излязох. Идвам да си при тебе. Часо съм! Ай! Идвам! Здрасти! Един до друг сме. Някой да вдига! Къде има метки? Имам паяк. Там на вторите си иска вътре. Зад тебе има три паяка. Може ли да не викате? Къде има метки, питам? Зад тебе има паяк. Нямам повече фенер. Не знам къде... там има меткит. Брат, умрях! Тя ме хвана! Ай, GG! Остана само един жив, нали? Да, и той уби яйце. И това е банкта! Аз виждам един меткит тук. Иванка, ела при мен. Питах 1000 пъти къде има меткит. Кой си ти? Аз ела там. Не мога, нямам фенер. Ей... GG. Ето тук е...
Хванаха ма паяците! Аз съм тука! Не, не, не се ма хванали! Спасих се! Идва, идва, идва! Мирише ми на смърт! Дали? Остана ни само едно яйце. Ванка! Няма как да умрем, нали? Точно до мен има медкит! Айде, GG! И тук също има медкит. Просто нямах фенер, разбрате ли? GG! Аз ви казах! И четиримата сме в басейна вече. Не ми се плаша днеска. Там нали няма скочи се от някъде? Девалър! Дева ти играта. Това официално мисля, че е най-страшната игра, която съм играл с VR. И така... Не знам защо останалите не внимаваха толкова много, но накрая се гътнахме всички. А ни оставаше само едно яйце до победата. Живи и здрави, другият път най-вероятно. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!